Здравейте, мили хора! Аз съм Илян Илиев, кулинарен фотограф. Това е новата книга, която направихме заедно с талантливите готвачи от ресторант Космос. В нея може да се намерят едни прекрасни, лесни за правене рецепти с уникален вкус. Книгата е на разположение в книжарниците навсякъде из България, но ако искате, заповядайте в ресторант Космос. Тук ще получите малко повече информация. Колегите с удоволствие ще ви разкажат малко повече за вкусовете, които са постигнали тези рецепти, и ще получите автограф от всеки един от тях с удоволствие. Днес какъв ден е, какво се случва и защо сме в Космос? И най-специалният ден е днес за общата ви работа с Космос. Вече е готова новата книга, моя нова книга, за тях първа книга, която представя тяхната история и техния талант. Аз не бих казал, че съм имал трудности в този проект. Това е един от най-бързите проекти, които съм започнал и завършил в общи линии в около 2 месеца. Снимането беше за рекордните 6 дни. Напаснахме се с момчетата. Аз съм работил с готвачи от цял свят. И мога да кажа, че много бързо напаснахме тяхния талант с това какво аз искам да постигна като крайен продукт в фотографията на книгата и като общо звучение на книгата. Така че да, проблеми нямаше. Много са добри, много талантливи. Това, което е, бих казал, специално за готвачите на Космос, те правят елементарни рецепти, в смисъл познати рецепти, с много специален вкус, много специални са. И това е нещо, което ми помогна фактически да... Ние изригнахме, просто нямахме спиране. В един момент решихме да стига толкова, защото няма място в книгата. Така беше, абсолютно. Какво може да се намери в тази книга и какво е по-различното от това, което си правил досега? В тази книга това, което исках и те го постигнаха, рецептите да са техните рецепти, това, което те готвят, но да са адаптирани така, че да може всеки вкъщи, почти всички рецепти могат да бъдат готвени в домашни условия. С малко помощ от тяхните ферменти, които са специални, наистина, не само в България, ами на много малко места, по където съм снимал, съм стигал до такова ниво на кухня. Разкажи ми маничко за снимачния процес. Ти снимаш без осветление. Да, се шегувам с... Аз живея в Англия и се шегувам много с моите колеги там, че да, сиромах от България, нямам пари за осветление и затова ходя с едно фотоапарат, че статив и 2 картончета. Ти беше около нас, видях как се случват нещата. Всяка една от рецептите е както елементарна, така и много специална. Много интересно поднесена. Това е... Ние направихме един много така добър екип с момчетата от Космос. Готвачите са супер таланти и успяха да постигнат максимум от едни абсолютно елементарни рецепти. Те изглеждат като картинки. Наистина, всяка една от тези снимки е достойна да виси на стената и печата на голям формат. Съчетанието с цветовете, текстурите просто резонираше 100% в стила, в който аз работя, нали? С натуралната светлина, така че всичко да бъде естествено. Близо 30 години се занимаваш с фотография. Вече не помня когато започнах. Бях дете, когато започнах с фотографията, така че да не броиме годините, много са. С кулинарната фотография се занимавам около 25 години. Какво те подтикна към кулинарната фотография конкретно? Нишата. Просто това беше периода, в който аз се преместих със семейството си в Англия. Това беше една ниша, която ми се удари. Аз излизам от семейство на ресторантьори. Кулинарията е част от културата на моята фамилия. И просто това, че обичам да готвя, аз самия съм добър в кухнята, ме подтикна да показвам това, което мога да приготвям. Как се промени тази ниша? Аз започнах в ерата на филмовата фотография. Тогава снимахме с фенери, с едни много топли лампи. Много фейк имаше в храната, много неща не се ядяха. Нямаше начин
ги снимаме по традиционния метод с тези лампи и да изглеждат добре. Стайлинг се промени най-вече последните 20 години с така налагането на тая гурме култура на хората. Хората все повече и повече обръщат внимание на това как изглежда храната, какво има вътре, на вкусовете. Социалните мрежи ми помогнаха много, защото това е безкрайен пазар и имаш достъп до цял свят, да видиш какво прави конкуренцията, да се премериш с тях. За щастие някои от моите неща, които съм направил, са и награждавани по света. Но кулминацията беше първата ми книга, която направих Cooking with Yogurt, в Австралия издадаха. Тогава вече видях как един сет от една тема заснети рецепти, които бяха обединени от, тогава беше киселото мляко. Видях как може да се изразявам, как може да получиш една завършена пиеса, не е само лични. Тук си успял да направиш интересно. Да снимаш книга не е като да снимаш писание, не е като да снимаш за социалните мрежи, просто защото трябва да събереш сет от снимки, които да могат да работят заедно, да могат, като ги разглежда човек в книгата, да звучат по един и същи начин, макар че рецептите понякога нямат нищо общо. Моята работа е да обединя всички тези рецепти, тази храна в една тема, както надявам се съм успял тук в Космос. Кажи ми, коя ти е най-скъпата награда до този момент? Аз се гордея най-много с книгата, която спечелих с книгата ми за шоколад, магията на шоколада. С нея станах най-добрият фотограф на кулинарна книга за 2019 година. Като фотограф няма как да не съм горд, защото това е моята професия все пак. Да. Иначе съм печелил и други за професионалисти, с професионални готвачи, пак от България. С една книга от Сейшелите също бях от наградените в този конкурс. Тоест, всяка една книга си е път, който стъпка по стъпка, да. Вървиш нагоре и всяка следваща, за щастие, всяка една нова книга, аз си харесвам повече от предишните път, което ме кара да не спирам, да продължавам. Постигнал ли си целите, които си поставил преди около 30 години? Да работя фотография, да. Това е било винаги мечтата ми. Както казах, аз от дете нося камера в ръцете си. И да, мисля, че аз съм постигнал не само мечтата си, аз работя моето хоби. На какво учиш своите студенти? Кое е най-важното, което им задаваш? Да виждат. Когато виждаш нещата пред себе си, тогава можеш да постигнеш максимум. Когато започнеш да си виждаш грешките, можеш да ги премахнеш. Иначе, ако само регистрираш, тогава не можеш да постигнеш нивото, което се очаква, когато си професионалист. Разликата между един професионалист и един аматьор е, че и двамата могат да направят прекрасни снимки. Аматьорите могат, но могат да не успеят. Докато един професионалист е длъжен да прави едно ниво на добри неща, които публиката да харесва. В момента, имайки предвид колко много можеш да видиш и в социалните мрежи, изобщо в интернет пространството, как можеш да оцениш качественото от фалшивото при фотографията? То е много субективно. Аз лично като човек, който и преподава, аз винаги казвам на моите студенти, ако си се записал на моя курс, първо трябва да си харесал моя сайт, моите снимките, които аз правя. Ако тая фотография ти харесва, аз мога да ти покажа как я правя. Не мога да кажа, че моето мнение е 100% правилното, но да, тренда в нашия занаят все по-малко се използва изкуствената светлина, все повече всичко е натурално. 100% вече в добрата кулинарна фотография храната след като се снима се яде. Не както преди. Да, давал съм на моите рецепти, моите студенти, старите ми рецепти за как се правеше сладолед за снимане.
Той не е истинския сладолед. Имаше една рецепта с малко мазнина, защото той трябва да издържа първо на топлината на фенерите и второ много по-бавно се работи. Докато сега, както казваме, кликваш и виждаш какво си направил. Докато тогава отнемаше време. Понякога ми се е налагало да снимаме нещо, да изчакам да проявим филма, да видим къде сме сгрешили, тогава да продължим. Сега всичко е доста по-лесно. Така че не мога да кажа, че нали, има някой колега, който може да каже ето така, това е правилно, това не е. Всеки един проект е сам за себе си уникален, но има някои канони, които трябва да се спазват. Мисля, композиционно трябва да са издържани задължително светлината и цветовете при храната. Това е нещо много, много капризно и много професионализъм си иска. И пак казвам, когато можеш да видиш грешката си, можеш да я изчистиш. Ако ти харесва така, значи това е правилно. Какво ти предстои сега? Освен, че тази вечер представяте книгата. Да, вече с тази книга след 3 дни представяне на една книга, която направих това лятото пак в България с 21 жени. Имам официално откриване в НДК. В четвъртък довършвам една книга, която съм решил. До година имам юбилей, искам да си направя моята си книга за My Homeland Cuisine, ще се казва. Нещо, което така от душата да е нещо, което сме израснали. Аз поне какво съм ял като кафе в провинцията. Какво си ял? Ами, едно от най-любимите ми неща беше лютеницата. Лютеница, кьополо, те неща, дори тук в тази книга има едно кьополо, което може би и като снимка е една от любимите ми рецепти. Добре, ми желая ти успех, ако ти искаш нещо да добавиш за това. Ами късмет на тези момчета, на отбора, който в тази книга аз тръгнах да бъда някъде около 15 човека отбор се бяхме събрали. Всеки един от тях е дал таланта си и дано публиката да хареса тази книга и да ни искат още. Дано, благодаря ти много.